Явно ще трябва да ям само весен ядки с мляко и протеин. Това е много сад. Днеска с Сашо сме решили да ходим на Банкя. И там ще отидем на едно много яко кръгче тичане, което си е планинско. Мисля, че е много готино и реших да го снимам цялото нещо, тъй като след това ще имаме малко работа да загубим един шкаф при баба ми. И ще е фън, общо взето. Няма да е нещо, но обикновена събота. В принцип съботите ние доста често тренираме така по-дълго, някакво планинско ходим да тичаме. Не, че днес ще е дълго, мисля, че цялото би колко е 12 или 13 км, само че е с някаква денивелация повече, отколкото примерно ако правим пътеката на здравето. Така че може би около 2 часа ще ни се вържат тичане и ходене. Не се напълваме, общо взето е тренировка в зона 2, така че да. Също си взе този протеин. Аз честно казано не съм много запозната или заинтересована, но според него не знам дали става, всъщност не съм го питала. Може би става. Не, беше много гъст. Не помня. Трябва да го питам. Но от креатина мисля, че е доволен на тази марка. Той доста чете тогава и реши, че това е най-доброто, което може в момента да си вземе. По принцип не обичам да си добавям протеин към храната. Не съм такава, че примерно да си купувам и всеки ден да пия или след тренировка, преди тренировка. Но в случая нямам нищо, което да сложа в тези весени ядки. Не мисля да просто е така с мляко. А и стават вкусни. Общо взето това ми е най-важното, може би, да ми е вкусно. Не изглеждат много добре. Че ще ги разсипам. Преди като бях в училище, тинейджърка, и пиех адски много кафе. Леле майка, сигурно си правих, ние бяхме тогава, помня, с кафеварка. И сигурно си правих по 2-3 кафеварки на ден. Защото аз ходих на училище първа смяна, помня, че бях, после се прибирах и сядах да уча, да чета и да правя някакви неща. И пиех адски много кафе. И по едно време много лошо почна да ми става, защото на мен не ми действа в принцип кафеина. В смисъл много рядко го усещам, не ми действа на нервната система. Може би нали, действа ми както трябва да действа кофеина, може да не събуждам, нямам представа. Не съм обръщала кой знае какво внимание. И по едно време толкова вече почнах да усещам колко ми е лошо. И колко все едно някакво сърцебиене, почнах дехидратация постоянно. Беше ужасно и реших, че е време да спра кофеина и да малко да намаля консумацията му. Капна мляко. Айде спи го дай. Брах на тебе. Няма да викаш така на кучетата, глупаци. Те са глупаци. За какво говорих? Но днеска е чил ден. Сашо сега ще изведе кучетата, така че имам време да си изпия кафето. И трябва да си приготвя багаж и между другото съм си взела вчера взях кетното, без диска. Но съм взела и такива за тичането.
Те са ми любимите. Много ги харесвам. На Лейос. Типа веган мачета. Изцяло натурални. Много са вкусни. Просто защото не съм си купувала гелове, а ще бъде доста... Ще бъде по-обемно и повече време като часове на крак и мисля, че е добра идея да... Имам какво да ям. Искам да видите колко е приятно пред блока, ако успея да отворя прозореца. Вижте каква тишина. Много готино. Малко по-надолу имаме тенисна маса. Трябва някой ден да отидем да играем с Сашо. Много ни е мерак. Постоянно си го говорим. И е доста найс. Много е приятно. Това как ме разбра? Чухте? GPS нямам. Сложила съм ти на крака. А? На крака имаш. Ще чум. На крака имаш такава лента. Кажа аз. Рико? Рико? Какво става? Удобно се сбървай. Айде, давай. Не ме кринчвай. Защо? Айде, де. Добре, аз ти си ги направиш. Много са красиви. Защо се притесняваш? Изчезвай. Защо се притесняваш? Много са яки човек. Кажа се много. След малко, като пораснеш. Това е фантома, който живее в нас. От време на време излиза от стаята на баба Елена. Има нещо друго. Айде, де! Добре, днеска смятам да тествам новите онки, които си взех. Cloud Ultra се водят. Четохме доста с Сашо и всъщност те са доста за по-дълги разстояния и за трейл доста добре ги дават. Преди това бях с едни Asics. Нещо it's not my shit. И показа се фантома. И цвета като цяло е много як и мисля, че да много са ми удобни. Леле, ще умра, ако не са ми удобни. Цяло изглеждат пълен тъшак, нищо не става от тях. Айде, innovate, Гая. Show them the truth. Innovate, Гая, бе. Това е, ако не е ла спортива или innovate, не ми го хвали. Браво, бе. Е, тук така трябва да се Това е толкова невъзпитанието в мусагените. Не казвай къде живеем, бе. Не дай много. Ще дойдат да ни търсят. Защото са много известни. Да. То са не трябваше да го правя. We're going on an adventure. Тру. True and real. Чакай, стая ръка няма да стане. То затова камерата, затова диджея е най-добре вариант. Да, решихме, че малко ще се отклоним, няма да ходим директно към банки, отиваме да изхарчим пари. Не сме да харчим са. Другия месец. Другия месец ще изхарчим пари. И след това отиваме на банка! Трябва да ме гледаш и някой чакаш да някаква реакция. Да. Оп! Изхарчихме ни една солидна сума пари. Снимаме! Найс! Тест на новата камера. Дали се чува добре?
Сега трябва да се преоблека. И да вземем важните неща. Взела съм и фастъците и филонт. О, много найс! О, не, сега идват хора, няма да мога да се преоблека. Те са 3 бабички. Викаш голяма работа. А ти се държиш хубаво. Да. Мисията е успешна. Преоблякохме се без никой да ме види. Опа, вече ме полазиха мравките. Добре, да не са ли много красиви? Много са красиви. В ето тук в страничния джоб на чантата е. Не, то всъщност ти ще ме мажеш. Окей. Малко за OnlyFans да снимаме. Още съм издут. Май. Ти такива бокуци яда вчера. Я гледай само назад. Красиво. Как се работи с това? Ало! Да чукна ли по камерата? А, да, верно. Чакай, как се обръща? Как се обръща? Бува ето така. Просто е така. Взима ли зум? Не знам дали има зум. Как бе го е зума? Само че... Добре. Аз съм ходила до туалетна. Сега ще... Не е ачкал. Ти ачка ли? Не, вчера. Трябва да си легна. Аз срах, не аках. Ти не ачкаш ли? Не, аз сера. Чакай, врата е много важна. Аз си го мазах. Да, и така косата ми намажих. Ама Косата да не ми ти знаеш изгори. къде беше изгорял? Тук намаза ли си? Не. Да, тук си мажа челото, да. Добре. Ти това го пръскаш като... Давай, пръскай. Все едно миеме някакво колело там. Имам пари, огаждам Аз слагам по толкова, така. Имам пари, огаждам си. Лицето ми е много важно. Пак ще стана на 15, ако не се Добре, хубаво. Къде да си се намазала, да? Никъде не съм се намазала аз. Ще ти помогна. Не, ето веднъж само така ще кажа. Трябва да разрастваме тук аудиторията ни. Стига пък ти имаш някакъв комплекс вече, честно. Това да го мажа ли? Краката? Да. Дай. Ето, айде да се оправя. Няма да гледате него. Много яко. Доста найс. В принцип обичам да съм малко по-подготвена, като ходим да тичаме на такива места, но днеска просто беше така малко фриленс. Що? Ти имаш джобче, браво, найс. Дефон. Той се разбега, край. Тръгна си. Аз още не съм готова. Разбира се, малко вода. Зато, както ви казах, трасето е около 12 км. Нямам представа колко е. Добре, той тръгна, боже, господи. Holy shit. Не знам колко е денивалацията. Колко е денивалацията? Не знам, 400-500 най-ново. 400-500. Това е доста изи. Да, най-изито, ние сме това. Не, бяхме... Ние ходихме на 27 с 1000 и колко беше? 300. И 300. А тук сме 12-400, което е доста найс. Горе-долу толкова не помня. Точно, беше 12 или беше 11. Да, и ще гледаме да го изтичаме по-бавничко, няма да се зориме. Имам ли предположение за часове?
Ние се знаем, ли сме ли? Какво? Да, бе, да, и сега почваме един с друг. Ще има награда за печелившия. Добре, айде. Хайде, чао! Яки иновейтки, бра! Опа! Леле, много яко се усещат тези обувки. Човек! Тези обувки! Леле, майко! Все едно хода на... Все едно тичам на асфалт. И ти имаше трейл Асикс, бата, се едно да си взема... Ами те бяха и много ефтина серия и не ставаха. Но тези все едно буквално стъпвам на най-мекото и плюшено нещо ever. Не ми навлизайте кубичета в личното пространство. Shut the fuck up. Bitch! Shut the fuck up, гледай къде сме. Гората. Гората, най-хубавото място, най-любимото място на Сашо. И аз много го обичам. Наистина, за момента... Километър дънен дъстът. Горят ми връстите. Може да се връщаме. Ще направим 2. 10 с колата. Намали бе! Бързам ли? Бързаш. Искам да свърши. Ще свърши. Funny guy! Между другото, на база на това, дето е първото клипче за Hyrox тренировката, горе-долу вече съм направила 2 или 3 такива тренировки и кръста днеска сутринта се събудих и просто го усетих, как ми каза: еди си майката, много те боли. Верно ли? Да. Аз не знаех. Тук вече май трябва да бягаме. Let's go. Ще
се. И затова си заслужава. Много е красиво. Много търчи дивия кон. Браво, респект. Найс. Ти не си заключил? Не беше заключено. Час и половина свършихме. Много найс. Обаче много жега. Няма бат. Тук и да седиме, и да не седиме. Трябва да тръгнем да ни повее вятъра. Доста добро тичане. За час и половина го направихме дълъг път. Не е час и половина. При мен е час 34 минути. Ама това е moving time. И добре да е лапс тайма, не знам колко. Елапс сте почти 2 часа. Почти 2 часа. И пак миналия път не помня за колко трябва да видим. Много е хубаво да пие студена вода. Найс. Ядохме много вкусни кефтета и таратор и сега се чувствам доста по-добре. Беше много готино преживяване. Това между другото го правим почти всяка събота. Вече ни е станало малко като, особено откакто стана топло, ни е станало малко като някакъв дей тип с Сашо. Беше много красиво. И сега, за съжаление, няма да може да се приберем, просто да си легнем. Отиваме при моята баба и дядо да сгубим една люлка и да ги видим. Вече сме с изчадията. И спряхме да си вземем Макдоналдс за вечеря, което не е най-хелти нещото, но все пак просто ни се дояде. И да, малко да позаредим.
Много благодаря, че бяхте с нас. Харесвайте, коментирайте, абонирайте се за канала, това много помага. Доста сме се амбицирали да създаваме качествени видеа и смятаме, че ще е много готино, ако има с кого да ги споделим, така че вие сте нашия шанс. И да, ще се видим пак. Бай!